скромно. За какво ми е да знам кой е писал виенски валсове? Ами да, нали за това е Google. Кой учи такива тъпоти? Как кой? Тъпите! А хитрите като нас бягат от час. Ай, не сме само ние, виж има и други. И вие не избягахте от час. Не, да, не. Не мога да ги разбера. От хитрите ли са или от тъпите? Да знае някой кой писал виенски валсове? Не. Ето, сега ще ви кажа. Тарам! Тук пише, виенският валс е вид салонен, вален танц, в който танцовата двойка извършва множество завъртания по или обратно часовник по часовка. Слушай! Виенски валсове са писани. Йохан Штраус, Йохан Штраус. Ето всичко има в интернет. Покажи новата игра, нали заради ние избягахме от час? Е, по-спокойно не е. Спокойно съм. О, как ми се ходи на един пикник в гората. Песента е толкова красива. Но трябва да го имаш. Стига си мечтала. Ето ти долечи, ето ти пикник. Давай играта, че нямам търпение. Къде? Иконата с черепа. Тази игра е само за хитреци. Ако сте такива, стартирайте. Това е само за нас! Изберете си реалност. Гора, град или вода. Вече играете. Ние от час по музика избягахме, а сега да играем питама на музиката. Ама че тук тия. А уж беше за хитрици. Какво да правя? Ами, изтрия. Много съм се минала. Само дето е тегли 2 часа. Много го бавно вървеше. Не става? Вече сте в играта. Играйте в ритъма на музиката. Ама не искаме! Не става! Дайте мен! Сигурно от бързане не правиш нещо, както трябва. Аз? А ти пък със своята скорост на охло! Сигурно ще направиш нещо! Не можете да изтриете. Трябва да играете до край. Иначе ще останете завинаги заключени в тази игра. Ако ви трябва помощ, искайте от хитреците в залата. И таблета блокира. А сега дори Google не може да ни помогне. Ние да бяхме внимавали и слушали в часовете по музика, все нещо щяхме да запомним. Добре, да и мечка страх мене не. А имаме помощ! Ще помагате ли? Да! Добре, давай. Начало. Thank you.
А музиката е магия!
И още нещо ще открия. Изплувате ли в този океан дълбок, шестици ще получите в следващия срок. Чао! Чао! Ударници! Какъв океан? Нали сме в гора? Идиот! О, ма като се замисля! Това беше моето желание! Блок! Ти ще си по-буба! И аз ще по-буба! По-буба! Отговор.
че променят реалността. Добре се справят, но ако все пак имате нужда от помощ, само извикайте Think of me. Това означава мисли за мен. И аз веднага ще се появя. А с фантома внимавайте. Понякога прави мръсни номера. Ето и следващата ви задача. Коя е водещата група инструменти в написаното от Едвард Грих произведение? И не забравяйте. Мислете. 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 Що мисля сам? Слава!
електрически или бензинови. Нито сме те викали, нито сме те питали. Ти си Трион, кой си на Трион? Това кой? Дърварите стържат. Стържат? Чакай! Кой каза стържат? Ама те свиреха. Оп, нали знаеш да ни е от Баклас? Сега подиграва, че стържала. Цигулка, да ни е от свири на цигулка. А цигулките са струни и са много цяла група. И то всички да са струни, значи това е групата на струните и сме. Да кажем всички заедно верният отговор. Групата на струните и инструменти. Верен отговор. Чухме от Сюита Бергинт, от Едвард Трик. А сега гледайте и слушайте. Моля? О,
вас видели. Веднага помагам. Тръгвате 10 крачки на чакай, чакай, чакай! По-бавно да е, по-бавно! Тръгвате 10 крачки надясно. Завивате в ляво. След това тръгвате направо към кривото дърво. И там набора върху мъха ще намерите мой жокер. Ясно ли? Давай. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, ще престанеш да объркваш и тези деца. Не! Няма само ние с теб да бъдем затворени в играта. Ти изобщо не разбираш. Какво не разбирам? Нищо не разбираш. Какво не разбирам? Никога ти не си се умната, най-умната си винаги. Ясно ми е това. Не искам да ти слушам съветите. Гледай се работата, аз ще гледам моята. Хайде, марш. Ако те стигнат до края, ние ще сме свободни. Давайте, по-бързо. А че му развижете карите, кокали? Това ли? О, ама това е виолончело! Отговорете виолончело! Можеше поне да имам благодарение. Отговор. Виолончело е водещият инструмент, написаното от произведение Лебед. Преминавате в следващо ниво. Якоб Еверст, роден в Кьолн, Германия, на 12 години, вече свири великолепно на виолончело. Учи в Париж и става именит композитор, известен като Жак Офенбах. Ще чуете отказ от неговата опера Хофманови разкази. Познайте водещата група инструменти. Thank you.
Това е групата на дървените дупи инструменти!
се числи инфрейдата. Преминавате на следващо ниво. Ще чуете песен от мюзикъл. Когато назовете водещата група инструменти, ще разберете и името на мюзикъла. Влезте, месю, вижте сега най-честният кръчмар в града. Мошеници тука седят и всичките от гостите крадат. Рядко ще намериш, че сте като мен. Душата си раздавам тука ден след ден. Господа са вас, винаги готов да протегна за пари ръка с любов. Всичко ще направя, да ви е добре, даже да премета някое реченке. Удоволствие за мене, нищо не ми струва то, но нищо тук не носи нещо, значи нищо има си цена и то. Господар са аз, тук на тая паста, винаги готов съм за паричка две. Виното да смеся с маничко вода, а не съм готов да прави и менте. Всеки го обирам лесно и приятел не щадя. И всички ги обичам, всички ще ги обера. Влезте, месю, тук сте добре, а щом сте тук, да станете се. Езията дръжка здраво в ръка, защото пипът яко тук в града. Въздух трудно ще намерите, бързо ще ви украдат. А след той паричка няма да ви дадат. Господа съм аз, винаги готов да протегне за чала с позицията. Всичко ще направя, за да сте добре. Даже мога да излъжа някои чинки. Удоволствие за мене, нищо не ми струва то. Но нещото не носи, нищо за той нещо, има си цена и то. Господар съм аз, тук на тая паста, винаги за да се въдлотов съм. Нещо да ме правя, да ви подведа, даже да ви казвам някоя шега. Виното готов съм да разнеса аз и след той да направя някой менте. И всички ще ги убера! Сега на къде? Ами сега трябва пак да мислим. Кой? Да мислиш? Ти! Виж, приятелката ти е умна. Искаш да кажеш, че съм тъпа, така ли? Не, казах само, че приятелката ти е умна. Ох, не го слушай! Ами да, нали ти си умната? Не разбираш ли, че правим мръсен номер? Разбира се, пак аз не разбирам. Трябва да отговорим на въпроса ти, грамот. Мухни! Няма да се оглашиш повече! Тъпа съм била. Ами тогава отговори на въпрос. Да, да не мислиш, че не мога. Ага. Свирка тръби. Да, какви? Водопроводни. В училище имаме дух оркестър. И чух, че госпожата каза, че инструментите са от мед. А затова това беше групата на медите духови инструменти. Верен отговор. Чухте. Направо. Не мога да повярвам. И аз! Видя ли? Тъпа съм била!
Тема от мюзикъла Клетниците. Преминавате на следващо ниво. Чуйте нещо фантастично, нещо феерично и познайте в този момент водещия инструмент. I'm not afraid.
непрекъснато се карахме, спорихме, кой е по-умен, кой знае повече. Той намери тази игра. Започнахме да играем и заедно с това започнахме да се караме. Така сбъркахме отговорите и останахме заключени в играта. А можехме да бъдем приятели. Продължавам да мечтая за това, защото приятелите се справят с всичко. Вярват си и си прощават грешки. Направи нещо хубаво днес, за да бъде то по-хубаво утре. Yeah.
сега бъди добра, всичко друго остава след това, но чувствата не става и род. И знам защо, слагам край, слагам край, не мога да продължа, слагам край, слагам край и затова. Thank you.
уважаема публика, присъствате на първия спектакъл в ритъма на музиката. Различната компютърна игра. Под режисурата на Сребрина Соколова. Диригент Данчо Ганчев. Сценарий Пламен Георгиев. Костюмите са дело на Аша Стоименова. Сценография и мултимедия Красимир Янев. Хореография Румяна Малчева. С участието на симфоничен оркестър, балет и оперни солисти е Държавна опера Варна, Детска юношеска опера Варна, Арт-център Арлекин. В ролята на фантомът на операта актьорът Пламен Георгиев. В ролята на феята Надежда Радкова. А двете прекрасни момичета са Ребека Алтонян и Анета Иванова. Цветята са от името на госпожа Даниела Димова, директор на Театрално-музикален продуцентски център. Честита премиера!